избиратели, обещавам ви строежа на нашата кула на успеха. Кула до небето. Ще изградим кулата на кулите. Хей ти! Спрайт иска да ти каже нещо. Твоят най-добър приятел ще ти ***ка. Зад фразата просто приятел всъщност се крие вълна от сперматозоиди. Той очаква всеки момент на слабост. За смяташ, че ти разбира? Да бе, просто си представя как ти Дори и така да е, ти би се разкрачила за него и той би го направил, защото е бисексуален. Спрайт, нещата такива каквито са. Имаме икономическа криза. Истината е, че жълтиците не достигат. Напрежението расте, чатът се изпълни с бунтове. Нещата на този стрим не са никак добре. Хората харчат безразборно и губят всичко в отчаяни опити да оцелеят. Най-много е дал мим 5600. А те са събрали общо 6600. От другата страна е Смолки и още някой с общо 720 жълтици. 6. Така, дайте точките тук. Последните дни виждам пълно безумие. Бълъци! Мимо, ти си бил голям комарджия. Ти не играеш на дребно. Невиждан хаос. Пълна разруха в икономиката. Жълтиците изчезват. Нека си говорим сериозно. Какво се случва? Залозите на Зарча стават все по-рискови. Мимо току-що загуби 5600 жълтици. Почнах да виждам залагащи до последно на Зарче, които жертват всичко в опит да оцелеят вече на стрима. Наистина най-много ме нарани това, което видях вчера. Вие си губите жълтиците не в инвестиция, не в гласност, дори не и в залог, а във временно мълчание. Един друг се тайм-аутвате. И вие вчера започнахте да се самоизяждате. Вие един друг от самото ядро на сърцето на стрима. Виждам, че вие искате да вземете участие във всичко. Вие искате да си поръчате песен, да сте на VIP сепарето, да имате татуировка и на вас ви се живее, нали? Знам, че през последния месец икономическите условия ви поставяха пред много труден избор как най-добре да разпределите вашите жълтици. Аз виждам вашето страдание в тряскането на вратата. Намалям цените на звуковите награди. Честито! От сега нататък, вместо да се заглушавате, получавате повече глас. Ваучери за точки.